Айде, Калинчо, закуси. Да видим какво закуси. И сега ще играем. Опа, няма да кашляш. Да. Да. Капак. Браво. Точно тук е капак. Позна. Я да видим, Калинчо, какво изяди си всичкото ядени. Да. Да, и това да го турим горе. Хайде, сложи капачката на камерата, пак да видим като Алф, как прави Алф. Не това, е това капачката. Тури капачката на камерата. Калинчо. Голям техничар си. Ще станеш голям техник. Тури капачката тук. Така. Браво. Точно така. Айде сега махни. Браво. Браво на Калинчо. И как гледа ми като страшно. Така. Браво на Калинчо. Чудо. Да. Готово. Браво на Калинчо.